Вие не сте просто общия сбор на гените, с които сте се родили. Вие сте потребителят на своите гени и човекът, който ги контролира. Вие сте авторът на своята биологична история. Така твърдят Дипак Чопра и Рудов Танзи в книгата си Свръх гени». Тук те представят едно дръзко разбиране за нашите гени и за това как елементарни промени в начина на живот могат да подобрят генната активност. Ще откриете, че гените са динамични и откликват на всяка наша мисъл, изказване и действие, както и че могат да станат нашите най-силни съюзници в личната ни трансформация. Книгата Свръхгени ще ви помогне да научите как да моделирате своята генна активност и така да повлияете на имунитета, храненето, устаряването и хроничните заболявания.